клиентката. Тя каза така, че сега е тръгнала към университета, че още не е приключила и ще ми се обади кога ще приключи. Примерно с тебе може да се оговориме нещо за около 3 часа, 3.30, нещо подобно, ако искаш. Или 3.30, айде да се оговорим за 3.30, за по-спокойно да е. Или 3.45, нещо такова, като аз ще ти се обадя, що ми се обади тя, да се стиковаме, да видим как мога да ги направим нещата. Става ли? Еми, това е вариант. Аз, значи, 3, може и 3 часа, но не съм сигурен как тя ще приключи, защото не искам да те лъжа. Не знам в университета колко ще бавят. Не искам да поема ангажимент с час. Добре. Никакъв проблем нямаш от мен. Въобще не се притеснявай. Важното е да свършим работа. Ай, човека ми е чужденец, така че няма да имаш и от него проблем. Айде, до скоро.